Здравейте! Казвам се Пламен Дилевски и съм създател на спестовния план Футура. Следващите няколко минути ще ви разкажа какво всъщност представлява Футура и как с нея всеки може да спести средства за осъществяване на своите цели, мечти, амбиции. Или с други думи, да се подсигури за важните неща в живота. Повечето от нас спестяват пари за качествено образование на децата си, за по-голям дом, вила на морето или защото искат да разполагат със средства за годините след пенсия. Как обаче спестяваме в България днес? На първо място са депозитите в банки. Според БНБ, ефективната лихва за домакинства по нови депозити е под 1%. Друг вариант са пенсионните фондове. Най-високата средна доходност за последните 10 години е около 3%. Много хора избират инвестиционна застраховка живот. Тук продуктите и компаниите са много, но общото при тях са високите такси, които изяждат вашата доходност. Ето сравнение, ако инвестираме по 1000 лева на месец за срок от 20 години или общо 240 000 лева. Допадат ли ви тези начини за спестяване? Има ли по-добър начин да спестяваме, който наистина да ни дава възможност да обезпечим важните неща в живота си? Така се роди идеята ми за Футура. Преди да ви обясня какво е Футура, нека ви попитам. Чували ли сте за 401k? Това е спестовен план за пенсия в САЩ, чрез който служителите отделят част от своята заплата за инвестиции на фондовата борса. Нека ви покажа повече. Въпреки недостатъците си, след въвеждането на 401k спестовни планове през 1978 година, вече са натрупани 11 трилиона долара в такива сметки. Около 60 милиона американци използват 401k като спестовна стратегия. 97% от големите компании в САЩ предлагат 401k спестовни планове за своите служители. Защо да не използваме опита и модела от 401k, но без да налагаме същите рестрикции? Футура няма лимит за инвестицията, както е при 401k. Парите, които се влагат в Футура, са след данъци, но нямате данък върху натрупаната печалба. Футура няма ограничения за тегляне преди да навършите години за пенсия. Годишната такса управление на Футура е една от най-ниските на пазара. Знам какво искате да ме попитате. Влагам доста пари в този спестовен план. Как да съм сигурен за вложените средства? Има ли някаква защита от закона? Да, има. С Футура използваме лицензиран инвестиционен посредник и активите на клиентите се съхраняват в банка депозитар в България. Тоест, дори ние да фалираме, вашите средства или активи не са в опасност, защото ние не разполагаме с тях, а те винаги се намират в банката депозитар. В какво инвестираме вашите пари? В нискоразходни ETF-и на индексни фондове. В кои? Станете наши клиенти и ще ви кажем. Звучи прекалено хубаво, за да е истина. Трябва да има някаква уловка. Има уловка и тя се нарича дисциплина. За да имате средства за скъпото и престижно образование на децата, за да си осигурите качествен стандарт на живот след като се пенсионирате, за да изживеете старините си в къща на гръцки остров, трябва да сте дисциплинирани до толкова, че да отделяте всеки месец средства за вашия спестовен план. Ако вие го направите и бъдете постоянни в това начинание, чрез Футура вашата дисциплина ще се отблагодари, като сбъдне мечтите ви. Ето и малко статистика, за да не съм голословен и да покажа силата на дългосрочното инвестиране и как то намалява риска от загуба. Извадихме данни на единствения технологичен индекс в САЩ, който има по-дълга статистика – NASDAQ. Взехме неговите данни от 1972 до 2022 година, както и статистика за инфлацията на САЩ за същия период. Тествахме чрез метода Монте Карло каква е вероятността да сте на печалба при инвестиция в NASDAQ за период от 1 до 15 години. След това тествахме чрез метода Монте Карло каква би била номиналната доходност при инвестиция в NASDAQ за период от 1 до 15 години. И последно, тествахме чрез метода Монте Карло каква би била реалната доходност при инвестиция в NASDAQ след приспадане на инфлацията за период от 1 до 15 години.
За финал ще споделя моите лични резултати с Футура. Започнах да инвестирам чрез спестовния план през 2016 година и ето резултатът до сега. А само за най-любопитните, останали до края на това видео, прилагам сравнение на доходността, постигната чрез Футура, и изменението на цените на недвижимите имоти в София за същия период според статистиката на Националния статистически институт. Сега в какво бихте инвестирали парите си? Да обобщим. Футура е спестовен план, при който вие определяте колко да внасяте в спестовната сметка всеки месец. Активите се съхраняват в банка депозитар. Няма данък печалба, възможност за висока доходност и намаляване риска от загуба чрез дългосрочно инвестиране. Таксата за управление е само 1% от стойността на активите за година. След всички числа, ето и един пример как можете да спестявате ефективно. Нека да го сравним с стандартните методи за спестяване в България. Ако сте готови, последвайте мечтите си на Futura.bg.